Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Станислав Михайлов се интересува от това дали отбори, които имат някакво консервативно развитие на болидите си, като Астон Мартин, Хас, Алфа Таури и Ренал Пин, няма да изчакат и ще могат в следващ етап да копират някои от решенията на лидерите, за да икономисат ресурси и по какъв начин могат да реализират тези нови идеи на пистата, какъв би бил срока за изработка и въвеждане на тези промени в автомобилите. Значи, наистина, още след тестовете направи впечатление, че някои от автомобилите изглеждат по-консервативно, по-класически създадени. Астон Мартин, Алфа Ромео в някаква степен има близка форма, може би да Алфа Таури. Но постепенно виждаме как всички отбори развиват автомобилите си, променят компоненти. Примерно Алпин още реално в самото начало на сезона направиха едни кутии за радиаторите, които по-скоро приличат на тези на Ферари, с един канал в средата, и започват да изменят автомобилите си. Дали могат нещо пряко да вземат от лидерите, примерно от Ферари, от Red Bull? Да, със сигурност, но трябва доста време да се изработи един компонент. Той трябва добре да се интегрира с вече избраната философия на изграждане на колата. Никак не е лесно да интегрираш, примерно, кутии за радиаторите като тези на Мерцедес, при положение, че подхождаш към изграждане на пода по един съвсем различен начин. Затова не мисля, че можем да видим много сериозни промени преди примерно лятната пауза в автомобилите, спрямо това, което са видели отборите един от друг. Трябва да развиеш философията, която вече си възприял. Може да използваш някаква идея, но ти трябва по някакъв начин да адаптираш към това, което си изградил до тук. И затова е странно, че някои автомобили наистина на отбори, които са доста различни, да речем Алфа Ромео и Астън Мартин имат приблизително близка форма на кутиите на радиаторите. Виждате, при едните обаче нещата работят добре, при Алфа Ромео, при другите не толкова добре. И вече пак то зависи от това как ги интегрираш с задвижваща система, някои други компоненти, как работи целият автомобил. Но ще има размяна на технологични решения със сигурност. Сега, кога можем да видим подобна промяна? Мисля си, че буквално във всяко едно състезание ще виждаме подобна промяна. Но пак казвам, няма да е едно към едно. Не можеш просто един елемент да го вземеш и да го сложиш в твоята кола, без тя да е изградена като тази на съседите ти, от които си взел, примерно, дадена идея. Много е трудно да интегрираш директно едно към едно. Да, година за година колите ще започнат все повече да си приличат, защото добре работещите идеи ще почнат да се използват. Спомнете си как Ферари, например, въведе една мула с кутиите на радиаторите преди няколко години в предишното поколение автомобили. Но сега конкретно кога можеш да направиш това нещо, вече зависи от скоростта, с която изработваш въпросните детайли. Тя вече почти една и съща, при положение, че имаш ограничение на бюджетите. Състезание за състезание компоненти се променят. Така че, какво да кажем, ако няма да е някаква, кой знае колко радикална промяна, примерно в разположението на самите радиатори, кутиите можеш да почнеш да ги оформяш още от следващото състезание. Но това какво ще ти донесе е съвсем различен въпрос. Ако примерно не си променил предното крило, не си променил бимуинга отзад, новите крила, които са над скоростната кутия, над дифузиора, то не е едно да промениш, а да промениш толкова много компоненти едновременно. Никак не е лесно, защото знаете, че те карбонови детайли изискват време при създаването, при изпичането, при интегрирането в колите. И аз си мисля, че наистина сега постепенно, може би, имало първото европейско състезание, ще е първото, в което ще видим доста промени, някои коли може би ще почнат повече да си приличат, и след това вече някъде около Франция, Великобритания и СПА ще има една нова
по-сериозна промяна в развитието на, на автомобилите. Така че интересен е този процес и да видим наистина и коя философия, защото виждаме няколко различни философии, примерно на изграждане на кутиите за радиаторите, ще надделее. Едно е Ferrari с много широки кутии, много вертикално издигане на страниците, друго е Mercedes, Williams без фактически задна част на кутиите за радиаторите. Ще е интересен този процес за наблюдаване. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.